Как изправи главичката, бе? Камче, изправи главичката. Какво прави? Ками, седи сама. Дигни горе главата, Ками. Чакай баба да не я бутне на сега. Стой, мириш. Дигни баба главичката горе. Ками, изправи главата да снимаш мама. Това е апаратче. Хвани го да изправиш главата и да снимаш мама, баба. Айде. Можеш, бе, как да не можеш? Я го хвани и дигни главичката нагоре. После че аз ми го караме. Изправи главата. Тръмне. Камелия, изправи главата, мама да видиш какво прави. Виж какво прави майка ти. Диги горе главата, виж какво прави майка. Стой мирен, Тодор. Тодор, махни се оттам, бе, баба, сега.